Даден изпит ни чака, шайба. Дано се паднат лесни въпроси. Спокойно, бе, колега, успокой се, нали знаеш, полят изпит, взет изпит. Да, бе, да. Да, ама аз е така миналия път. Поливах, целият лист с въпросите олях и накрая пак имах двойка. При професор Тазобедрев. Ужас. Спокойно, колега, нали знаеш, има и по-некадърни студенти от тебе. Особено при Тазобедрев. Да го видим. Влезайте. Вие ли сте последния, вие ли сте? Ами не, професоре, сега ще дойде последния. Сега. Последния да влиза. Професоре, това е последния. Вие ли сте изпитващия? Изпитващия вие ли сте? Айде отворете тази уста. Айде кажи нещо. Как се казваш? Айде бе, как се наричат майка ти, татко ти? Кажи как се казваш. Ахилесов, какво става тук, бе? Какво е това безобразие, бе? Какво е това? Вие идвате ми пиян, на изпит ми идвате. Вие ми идвате пиян, на изпита ми идвате. Хилесов, това ми звучи познато. Ма и вашата физиономия ми е позната. Сигурно сте снимали в някой турски сериал. Така като ви гледам май в Косопат, Не, ти си Здравко Ахилесов. Пиеница не си спомни името. Здрав. Аз съм професор Тазобедрев. Професор. Какво е това име професор? Това кратко име, на кого сте кръстен? Мък! Не се казвам професор, а Коста. Коста Тазобедрев. Коста Тазобедрев. Сигурно сте кръстен на дядо си Прешлен. Мък! Веднага напуснете! Марш навън! Не мога да напусна. Защо да не може да напуснете? Защото не мога да ходя, защо? Освен това, сега ще се изпитваме. Тя да видим къде са въпросите. Майко мила. Айде, стеглете на карта, айде. Айде, тегли карта. Добре, аз ще изтегля. Опа, дама пика. За сърцето ви лежи дама пика. Стига глупости, Ахилесов, стига глупости. Това не са глупости, това са нещата от живота. Жена знае ли за тази дама пика? Ахилесов, чашата приля. Вън! Не е преляла чашката, ето. На здраве. И кажа аз, Ахилесов, като си толкова почерпен, дали си почерпил някакви знания по география? Дали си почерпил знания? По география. Почерпил ли си знания? По география. Предпочитам водка, география не пия. Мък! Дам аз на тебе на водка. Кой е най-високият връх на Земята? Кой е най-високият връх на Земята? На Земята кой е най-високият връх, бе? Може ли веднага да ви отговоря? Естествено. Не знам. Аз пак знам. Еверест е най-високият връх на Земята, е Еверест. По-лесен въпрос. Къде се намират 7-те Рилски езера? Езерата. Рилските. Къде са, бе, Рилските езера? И 7-те ли къде са? Не! Кажи ми 6-те къде са, то 7-то е до тях. Стапак. Кой е открил Америка, бе? Америка кой е открил? Ахилесов, кой е открил Америка? Кой? Сигурно. Не знаеш кой е открил Америка, така ли? Христофор Колумб! Къде тръгна? Дали викате Христофор да влиза?
Идиот! Ела тука! Колумб е откривателя на Америка. На Америка откривателя на Колумб. Той е тръгнал към Индия, а се озовал в Америка. Точно. Знаеш ли защо? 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 Знаеш ли? Грешка на туроператорите, сигурно. Грешка си ти, Ахилесов си. Голяма грешка на природата. Кажи ми какво знаеш за Панамския канал? Какво знаеш? Този канал го няма моята кабелна телевизия. Не съм гледал. До тук си за двойка. Коя област е работил Галилео Галилей? Ами, не съм много сигурен, но мисля, че в Хасковска област. Млад! Стига, Ахилесов! Нищо не си чел. Ти изобщо можеш ли да четеш? Можеш ли да четеш? Чел ли си нещо? Кажи така, чел ли си нещо? Чел ли си? Чел съм. Какво си чел? Вестници. И какви вестници си чел, бе, Ахилесов? Какви вестници си чел? Ами, каквито имаше в тоалет ли да е, професоре? Млад!